писна много, много, много ти. Айде, чао, Джак, от мене бързо изчезни. Watch се, чуй сега, Джак, да знаеш как ми писна много, много, много ти. Айде, чао, Джак, от мене бързо изчезни. Приятел ми се пише, ама какво от това? Усукваш към мен, беше пред нощта. Но не на мен тези номера и не ми се мяка даже в съня. И още запомни, за теб не дам 5 пари. That's right, чуй сега, Джак, знаеш как ми писна много, много, много ти. Айде, чао, Джак, от мене бързо изчезни. Браво, ще изпеете ли още нещо? Не. Добре, нека се качи следващата участничка. Заповядайте, какво